И здравейте хора, това е 6-та или 7-ма част, вече ги забравих, но отварям Kinder Joy Stranger Things Funko Pop. Отново, Funko Pop Stranger Things Kinder Joy яйца. На мене хора само ми остава Уил, нормалния Уил, но като гледах с други ютубъри казват, че той е рядък. И в някои магазини ги няма. И ако се чудите къде ги взимам, е от Lidl. Та нека хора да преминаваме към отварянето. Това е 37 СО си 1R. Че аз не мога да го отваря. Първия вижте. Демогоргон! Имам го! 5 пъти вече го имам това Демогоргон, хора! Въобще не знам къде го слушам. Мога да го слова. В момента са вали, ако се чудите защо така се чува. Демогоргона от 37 СО. Ето да видите, че не е лоша, ако може се види. Та сега продължаваме към второто яйце. Последното. Тук дънка. 36 СО си 1R. Ето тук си. Си 1R. Той нека да го отваряме. Моля да стане нещо хубаво. Там е само Уил. Още един Демогоргон! Баси тъпото! В двете в 37 и 36 два Демогоргона. Хора, това е много тъпо. Вижте. Нали другия е такъв? Да, два Демогоргона, за какво мисляме, хора? Нещо се чу? Ето хора. Два Демогоргона. Много е тъпо, в две яйца се вземем и две еднакви. Късмет. И ако хора, ако знаете кода на Уил от Kinder Joy Stranger Things, ми го кажете, моля ви. И ако кажете от кой аз съм от Ловеч, и ако искате, ми пишете в коментарите да се размениме в фигурите. То това беше от видеото, абонирайте се на канала, лайкнете видеото, за да ме следите всеки ден. Чао, до нови срещи!